Да се пръснем. Лятото е. Веднъж си знаем. На... Нека пеем, Сега. нека смеем да играем. Пляс. Пуф. Ако почна да тичам, почва да летят. Аз не тичам, защото не съм луд. Всичките са така. Е така. Трябва е така. Готови ли? Какво да сме готови? Почвай да работиш. Аз се надявах така тук трябва. да правиш ти нещо, ти Виж нищо не сега, можеш. виждате ли? Виж сега, мога да го използвам, нали? Сега Остави се направим да така. Чакай само да го блъсна. Оп, разглоби се. Не ми бие много демидж, между другото, като падна върху мене, ама... Тъй. Не знам дали ще е 10 минути. Има си бъгове, наистина. Ти си смотан. Това да не ме банете, че тече ми горе по станция. Аз съм казал, че си смотан. Искате ли пак? Айде последно ще го направя пак. Окей? Не, този път само ще го блъсна и няма да тичам, да видите, ето ще паднат, ето. Оп, ето. Вижте сега, дърпам се. Падат. Сигурно и знаете тия проблеми, но все пак аз да ви кажа. При разтоварването не се дига ремаркето, а преди се дигаше от началото на сервера. Дигаше се ремаркето и се разтоварваха всички камъни, а сега не се разтоварват всички камъни. Какво напсуваме на майка ли бе? Какво за майка ми бе? А нещо подобно. Не блъскай много камъните. Гледай, Ама при мен, знаеш ли ти? блъсни, да, Не, нарочно тъп ще си. ги блъснах. Глей са. Да, При знам, мене- знам. Да, знам. Ела долу. Той при двама ни е така. При всички е така. Преди малко видях някакъв пич тук с жилетка на вендета и той така беше. Той ми ги Абе, блъскаше ние и знаеш аз ги какво трябва да копах. Какво? Ти си ме. Когато идваме тук си слагаме на по-различни маски. Да не вижда тук, че посвикате, гледай ти от Йокай, тук работят като някакви свине. Ти си свиня, бе, не това е аз бе, смутаняк. Я се разкарай, бе. Да. Чай, че я те закурам за малко. Но тук няма камъни, бе. Къде ни дойде? Ти ги блъсна. Как ги блъснах? Като няма. Там горе има. Пък си Ето, върни се обратно. Умник. Ела да блъснеш един камък. Ето, сега ще го накарам той да блъсне. 100% ги знаете тия неща, ама стил. Ела тук да ми го разглобиш. Браво на тебе. Съм без фин. О! Идвам без свиня. Аз чук отивам да заспивам. Ти си свиня, бе. Не, бе. Само левски смутаняк. Ето вижте отдалече. Так, с кирката и всичко е наред. Беше футбол, бе. Това иска да ви покажа всъщност, че наистина работят нещата. Просто ги блъскаме. Българите сетят винаги е така. Ма умни. Махай се бе, шваба. Ма няма. Гадна шваба. Кур. А ти? Кой имаш, бе, китаец? Втори път. А? Кой имаш, бе? Какво да имам? Та пак малка патка имам и какво? Не, гледаш, Спре да ми имаш расте. малка патка. Нищо не мога да правиш. Как да не мога? Ще ти купим това хапчета да те се сарона. Да ти Ето се и трети увеличава. път сега ще покажа. Абе, днес кой ми трябваше като малък, ама мама не ми купуваше. Не скай, бе. За Ето нататък вижте, ни че не на... се бъгва, реално наистина не се бъгва. Същия камък сега ще го ударя пак и ще го кача и направо ще го изпратя. За да не ни си още глупост. На никой не съм интересен, аз ще глупости 100%. Да блъсна някой. Ето, Айде, това би премести трябва да го. блъсна. Да те преместа от десния брак. Ти... Ама не бе, чакай бе. Какво? Дай да го разтовариме, чакай малко. Да го разтоваряме. Да, дай да го разтовариме. Не, просто сега ще го разтовариме. Дай да го разтовариме, братле, че тук да покажем на птиците как се случват нещата. Ама Видя ли тази то чайка? са ни... Да. То са ни ще... Как се вика? А ще си направим лимита, нали? Не знам. Ще трябва да върнем камъните, да ги обработим и после да върнем камиона.
нали? За да кажем нагледно Добре. как се случват нещата. Бата, след да го... Чакай, Това можеш да го колко караш? взех. Кое? Да, мога. Айде, качи се. Отиде да го премесиш. Да, разлика от тебе съм висок. За разлика от мен имаш май голяма патка, не знам. Не ми спря да расте, брат. Какво ме направя? Нищо. Няма да ти се подигравам повече, виж чам. Не бе, ти ми си поиграем, не ме притесняваш какво. Такова такова, брат. Не мога всички да сме като тебе, някакви глигани безстрашни. Те, значи аз съм... Патата ми е много голяма, да ти кажем. Ела сега да разтоварваш на ръка. Въпреки че аз само да се борим цели камиона. Не, нека ми има, бе. Трябва да обърнем ракето, бе, смотан. Чакай, бе. Нали и така? Ами, не знам, можеш да го обърнеш. Ами да, така го Не. правихме преди малко. И Да, какво да, после? Да вземам камъка и после преработвам, нали така? така. Да. Ох, Извинявай, много камъни има тук. Мале, нали си голяма патка ще трябваше. Тия с малките патки не обичаме да дадем бой. И е така ги разтоварваме. Сигурно ги знаете тия неща, ама все пак. Не нещо ме при мене биеме. май не е как... Не бе, нещо при мене май не е как тро. А, как така? И... Имам чувство, че ще не ги преработвам. Да, вече нещо не преработва. Я Точно замахни, бе. Чакай, махни се. Така, ева сега. Айде, показваме едно правогледно. Май си направихме лимит. Май си достатъчно тъп. А какво? Да, тук имаше някакви интересни неща в тебе. Диаманчета, ау. А че не имам някакви неща, да. Ева да ги преработим тук на машината. Пази си пръстите. Пази си пръстите, че не мога реже, брат, крам те. Ти кой е на другата, аз на та. Окей, значи направо сега ще ви пратя всичко. Има бъгове, има. Работи, ама има бъгове. Ама те са някакви преодолимо преодоли... Цвета. Разбрах съм идеята. Как се преодолява нещо в множествено число, бе? Какво? Как се преодолява нещо в множествено число? Къде знам? Как се казва, че е Не мога кажа, брато. Брат, не мога кажа. Не знам защо. Какво не мога кажеш, бе? Да го преодолееш в множествено число. Кура ми ли, бе? Какво? Тия немски швабски патки, много големи, бе. Стига с толкова, бе, брат. Сега какво се хвалиш? Ходи да се съвлечеш там на болница, бе, ти. Гледай какъв си смутаняк. Какво се хвалиш с това? Какво? Ей, чуй. Ще те качим, това как ще те качим офиса, защото ти направим OnlyFans. Да, бе, Кой видях. иска да заповяда. Искам да ме видите само телефона. Иска времето. Не утре, не. Който иска, тук се Да. спира. Така ли беше? Какво беше? На кукуруза. Чакай. Той разбира, тук се спира. Да, точно така. Който разбира, тук се спира. И при Криската не отива. Защото е левак и го шляпат. Ау! Ау, бе, пич, ау! Стига ме би, бе, брат! Значи не стига, че тук работя за тебе, а ти ме биеш. Тихо, бе. Работи. Работа? И ти тролени? А? И ти тролени? Да.
Рани, ако знам как се прави на да! ту... Мамко му без да искам, без да искам, без да искам. Не, я. Клякай. Почне няма да занимавам с тебе, кам ти. Така, добра съм. Добре ли си? Добре, че си добре. Кръв фърлям. Дойде ми, Какво правиш? дойде ми. Дойде ли ти? Дойде ли ти? Дойде ми, да. Че си това. Готов ли си? Ми уши 6 изморена. Какво? Неква изморена или какво ли? Чакай, сега ще кажем. Изморена е, да. Изморена е, да. Айде, измори се ти. Качвай се да стига да приключваме. Да, ходим върнаме комиона. Комиона. Гледай сега, Стойки Тия на камъни. тачнаци. виждаш ли тия камъни са? Не, къде те? Да, внимай да не се Ти удариш отзад ли главата. деца? Да не се удариш главата. Нали видя как се качва? Това са нашите другите камъни. Това ли бе? Това са нашите другите и сега тия тук ще са Що другите. са тук? Защото, не знам. Аз да не съм господ, че да ти кажа, бе. Даже не вярвам. Вижда, че... Абе, това изглеждат като някакви цици тук. Някакви грамадни. Завършвам работа. Колко парите да? Малей, 2100. На те. Абе. Между другото е това иска. 6 и 880. За 15 минути. 15. Супер. Какво правим сега? Секунда само да се изпикае тук. Няма как. Не ми гледай патката повечета пак.